Здравейте, аз съм Шарон Хекс и добре дошли в следващият епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така можете да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Ще си сложа още дупки на дупето. Окей! Човек, правим най-гнусната тройка на земята. Айде! Давай да го. Стой, дай страничо. Чай бе, не гледай бе! Не гледай! А така, пускай! Стой! Монстър, ела! Ела по-големите стълби. Нищо! Мръдни се, крадец, разчистваме! Разчистваме планетата Земя. Не, да, да. Айде! Пътят към Валхала, част втора. Втора част ли бе, стига да е това го мразя. Такъв ще ти завърта бабешки. Не, изчезни от тук. А, така флавата паре. О, бама, не може крадеца да не ме държи. Бате, пускай ме! Пускай. Оле-ле, тук има факли. Аз ще взема една факличка. Пусти ме, монстъре. Аз ще взема. Само за мен не останаха факли. Пускай, моя. Ще вземеш тази в гащите ми факла. Клюв по стените. Отивам да си взема това. Бе, стига да, аз искам да държа факла. Ооо, така. Тук е продължение. Аз съм пиромана тук. Аз съм на тук. Чакай, тук има... Опа! Абе, знаете ли, че това е лабиринт? Ми аз съм с крадеца, той е най-голямата вързия, така че мисля, че той ще ни измъкне най-бързо. Ага, надявай се. Оле-ле. А, аз качам вътре. А, Труво, какво правиш тук? Какво става, бе, хора? Вие хващате ляво или дясно? Тук някакъв камък. Крадец, здравей! Здрасти. Изгубих се. Чакай! Ох, кой ти бе? Не знам, намерихме нещо с крадеца. Човек, трябват на някакви камъни май за това. Това е вратата. А, ето аз нося камъни. Ей ти камък. А, да! Браво! Още един ни трябва такъв. Единия. Ох бе, човек, запали ми главата, помощ! Приятели, пушчека. Няма нищо. Дай отдолу. Чакай. Ела е насам. Крадец! Аз съм със факлата. Ела насам! О боже, няма пак. Чакай, насам. О, дупка! Ето, намерихме го! Ето. Ние го намерихме. Някой, трябва Турбо да падне при мен, аз не виждам нищо, аз не мога да се измъкна тук. Турбо, да. Черна дупка съм, метни ме една факличка да виждам. Оставете го да изгния там. Не искам да умра в тъмнина. Първо, скочи в дупката бе, човек, къде си? Дори не ти виждам изхода. Аз съм на изхода. Намерете ме веднага, не ме интересува. Няма пък. А, ето ме! Боже, скачах на рандом места и ви намерих. Здравейте. Ето! Ето. Но ти го сложи наобратно. Просто нищо не става. Камък стоят с лице нагоре според мен, камъните. Не, по-скоро с... Както са... С симчек, както е показано. Както е показано симчек. Да. Най-вероятно е така. Ама как ще го вземем камъка? Той вече е поставен. Ето, отвори се! Да. Ох, мале. Това ще взимаме ли? Скок! Пляс. Монстъре. Да. Защо ходиш като гърбушко? Защото съм човек. Защото съм чудовище, защото съм човек. Аз нищо не виждам тук. Какво съм си от... А. Сейф. Какво направихте, бе? Вие добре ли сте? Изстрелваме се! Айде! Аз съм от другата страна. И аз. Ама защо не ме изчакахте? Къде трябва да си стрелям? На въртележката! Ох! Аре, монстъре, лети! Лети, монстъре! Хора, аз не знам къде съм. А, аз съм при теб, Турбо. И двамата не знаем къде сме, но... Къде си? Чакай сега, къде беше асансьора? Е, тук е. Айде!
Дай, хващай се. Оп, айде, ни отиваме нагоре, с Богом, приятели. До нови срещи. Ходиш като рак е по-бързо, Турбо. Като ходиш като рак е по-бързо. Откъде отиваме, бе? Странично. Не знам. Още сейф, направихме сейф. Оп. Така. С Турбо правим нещо, ама не знам какво се случва. А, това е количка, Турбо. Влизи вътре. Да. Какво правите, бе? Като влезнеш вътре, какво? Издърпаме. Давай се пускаме. Не, друго стои! Дръж се така! Човек, това докато те води! Дръж се така, монстъра. Мале... Давай. А! Еги тио! Кво правите, бе? Добре, чай. Щяхме да тръгнем без вас. Васе, има си място, откъде трябва да се качиш. Еми... Абе, не мисля. Тръгваме ли? Чакайте, бе! Айде! А осъзнавате ли, че ще умрем? Крадец, ще дели... Мога те спрем. Мале... От качалки. Да, не мога да го кажа за това. Ще се ударим! Я да си купи езика и го усети. А, това... Окей, слизаме. Аз съм. Ох, боже, ви сте... Аз се връщам с колите. Ненормални ця, айде! Айде! Ааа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  Добре. Защо ме пусна? Така, аз направих сейф. Сега, накъде трябва да отидем? Човек, твърде тъмно е. Как виждаш изобщо накъде трябва да ходим? Не знам. Айде, браво! Абе, вие сте чудесни! Аз просто следвах кълец. То се видял, че вие не ставате за нинджи. Мале, аз съм чудовище, каква нинджа чудовище се вижда? Аз ви казах, че трябва. Аз съм Индиана Джонс. Айде, аз съм готов. Я да ви видя, пияници мръсни, какво ще направите. Да, монстър се хвърли, разбира се. Не където то стофле, глата взема всичко пред не... аз съм пред. Чакай. Ми аз си продължавам. Ай, го и той, ап. Ооо, това тука ми харесва. Така... Някой може да им помогне. Не. Може да ме издърпа? Здравей, монстре. Ама на къде трябва да пътуваме? Аха. Ето натам! Много паднах. Опа. Как не падаш, ти ми обясни там? Аз съм Спайдърмен. Така. Това е много странно. Така. Това не сте го видяли. Не, не стига! Не стига, спи! Ох! Добре, аз се хванах където трябва. Трябва да ми помогнете. Ох. Давай така. Турбо. Сега да се засилим. Къде трябва да се качиме? Усет! Къде трябва да се качиме, ми кажете? Е, там на другата, дет са върти. Има две въртящи. А Васи успя да се хване. Аз дори не знаех, че трябва на това да се на въртящо да се кача. Айде! Горе съм! Абе. Ох. Отвъртам, а мене ме кефи. А, тука горе изи. Оп. Айде, готов съм. О-о. Абе. Добре, това беше ръкосъм. Аз съм горе и ви чакам, няма да правя сейф. Окей, стой. Идвам аз. Мисля, че съм първи, който ще дойде. Добре. Аз ще падна и ще чакам да направиш сейф. Защото ще ме дразни. И мене. Не, прави сейф. Гледа колко бързо се отказвате само. Няма да се мъчи, това е неприятно. Смисълто... Да, това е гадно. О, тук трябва да се хванем всички да се плъзнем по това. Добре, по една ръчичка. Всеки да си сложи по една ръчичка. Абе, много интимно става. Стойте. Така. Готово. Турбо? Ръцете на братството. Стойте. Ама, служете и от другата страна, за да има баланс, така ще се изтресем. Абе, няма да се изтресем, да. О, боже мой, вие сте нормални. Като Турбо се хванал за крадеца като животно. Леле, мале, ненормалници такива! Ама Турбо няма да мине! Ох, да, добре, мине. Стигнахме всички. Не мога да повярвам. Не мога ли да те пусна вече? Ето насам. Как виждате, че има дупка тука със сериозно? Не знам, аз гирам на втория монитор, защото на този ми е твърде тъмно. А, има е... Каманяк. Камаче! Каманяк, вика. Трябва да пуснем в лавата според... НЕ! Да, лавата. Само не и в лавата, брат! О, тук има парзалка! Уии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 иii.
Уху! Ама как стане с това нещо? Ми, плъзгаш се с него. Чай, ще те хвана! Ще те хвана! Е! Не успях. А, турбо замина. Турболитна. Има ли още пръзалки или какво? А. Ми, не, сега сме нагоре вече. Аз паза най-ценнито. Не бе, монстъра бе! Какво е това сега още? Айде! А? Але, хоп! Готово, изчакайте турбо! Този камък е абсолютно безполезен, нататък но карай. А, да бе. Мъкни го, мъкни го, мъкни го. И сега ще гледаш, там една дупка, къде трябва да се... Еми, да, има дупка за камък. Монстър е! А! Залепи, слагай го да сочи нагоре картинката. Няма значение. О, Боже. Осъзнавате ли, че дойдохме на същото място, откъдето започнахме? Не, всъщност това не е откъде почвам. Аз не гледам между другото въобще нищо, така че... Да, също, абсолютно... Аз виждам камък напред. Да, аз виждам камък. Ама трябва да вземем камъка, бе. Аз мисля, че трябва да се върнем да вземем камъка, бе. Да. Не, тук има камък. Аха, да, така е. Крец, връщай се ти. Не, трудно се връщате на отзад. Вижте как ходим, бе, се. Окей. Какво му... А, сериозно. Крец! Спри да си блъскаш патката на хората в главите, моля ти се! Миналия път мен сега турбо... Проблема е, че даже няма патка, защото е кокъл. Той е чист скелет. Няма да ви пусна. О, ес! Измъкнах се! Лимбо, крадете. Оооо! Хора! Тука има съкровище! О, за мене! Там чакай! Компютър, за мене съкровище. Има трон! Аз се кача на трона. Харабе. Айде, Game of Thrones. Абе, това да не е от пущинака на Смолк, там са кровища. Айде! Айде! Оп! Ами, айде! Го. Аз съм вашият крал! Не, не си! На колене! Абе, ти колене! Трона е само за един бей! Слизи от трона! Нищо не дава, слизи от трона! Слизи от трона, бе! Слизи от трона, бе! Добре, в днешният епизод нямаше кой знае колко пъзели или по-скоро беше наблегнато на паркура. Надявам се да ви е харесало, ако е така не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай бай!